Първо да ви честите длъжността. Вие сте човек от борда на директорите, заемате мястото на инженер Гикински. Кажете ни няколко думи за себе си. Имам висше образование, машинен инженер, завършил съм специализация роботизирани системи и механизми и имам икономическо образование от Свищов. При това съм завършил механотехнико. Трудовата ми кариера е започнала 88-9 година. Занимавал съм се с частен бизнес, след което бях постъпил в безмитна зона Бургас, като имаше отдел търговски, където се занимахме с продажба на автомобили, Hyundai и Daewoo основно. След това станах управител на безмитна зона на терминала и една година съм бил прокурист на безмитна зона. След което бях поканен в ВИК Бургас да работя като административен директор, началник административен отдел. И до момента работя в ВИК Бургас. Това е накратко моята трудова кариера. В борда на директорите съм от 3 години и половина, 4. А друго, което мога да кажа, като дейност, председател съм на църковно настоятелство в Бургас почти вече 18-19 години. Членувам в Ротари клуб, Бургас. От Бургас ли ще ръководите Добричкото водно дружество или ще се откажете от едната от двете длъжности? Как да го разбираме? Ами, още днес съм освободен от ВИК Бургас, за да мога да постъпя тук на работа като изпълнителен директор. Така че работя в момента само за ВИК Добрич. Няма да работя от Бургас, ще бъда в Добрич. А какво знаете за ВИК Добрич като член на борда на директорите? Може би ви е ясно, че един от доста така щекотливите градове в България с липсата на вода, с тези големи разстояния, с загубите и воден цикъл, който все още не е завършил напълно. Добричкият регион не страда от липса на вода. Има достатъчно вода, просто стойността, която е за добиване, е доста висока. Затова и цената в Добрич е една от най-високите, да кажем, в България. Това основно се дължи на големия разход на електроенергия. Всеки от нас е запознат колко бързо се движи тази цена. Когато постъпихме, тя беше 67 лева, сега е над 90. Това е основният проблем, понеже всички съоръжения са заложени за висок капацитет, като за голямо количество вода да се добива в този регион, тъй като Добричкия регион е бил предвиден за над 400 000 човека. И съответно тези съоръжения, когато са проектирани, с такива големи капацитети. Но, както знаем, доста голяма част от региона по една или друга причина и той постоянно ден на ден намалява. И съответно и консумацията на вода също намалява. Тези големи съоръжения, които са построени, са нецелесъобразно за сегашното състояние на региона. И консумацията е доста висока на електроенергия. Пред господин Гигински в рамките на неговия 2-годишен мандат се е постарал доста да намали разходите на електроенергия. Но за съжаление тя постоянно скача. И има сериозен резултат постигнат в тази си част. Понеже съм запознат и с цялостната дейност, като борд сме запознати на дружеството. Тук едва последните 2 години дружеството се е задържало на нямаме финансови загуби за самите 2 години.
Докато преди това сумите, които са се натрупвали като задължения, са доста високи. И това е неприятно за дружеството. И в каква насока ще работите? Какви ще ви бъдат приоритетите? Ами, смятам да се продължи намаляне загубите на вода, намаляне загубите на електроенергия. Съответно и трябва да се помисли и за хората, да се направи нещо и за тях, относно тяхното възнаграждение. Защото голяма част от дружеството, една част от дружеството, което не си вършиха работа, бяха освободени или по тяхно лично желание. Но доколкото съм запознат, хората, които са освободени, са хора, които не искат да отдадат своята част към това дружество. Разбирам ли, че вие сте доволен като член на борда на директорите, заедно с вашите колеги от работата, която е свършил инженер Гикински? Сега 100% не мога да бъда запознат с всичките оперативни дейности, които е извършил господин Гикински преди мен. Това, което се вижда, ви го казвам. Това, което не се вижда, не мога да ви го кажа, защото може би и аз не го знам. Но цялостно като работа е положителна. А бяхте ли изненадени от решението на съда да го отстрани? За мен е голяма изненада и с... Не знам защо се е получило така. Все още нямам обяснение. Докато съда не се произнесе, не можем да обвиняваме никого. Някакви промени, които да предприемете тук сред работещите? Ами, трудно е да влезеш на едно място и веднага да търсиш някакви промени. Първо трябва да се види състоянието на дружеството като във всички му части, като администрация, като служители, като автомобилен парк. Всичко трябва да се огледа и много внимателно трябва да се работи с хората, защото виждам, че хората в Добрич са много чувствителни, особено към външни хора, които по един или друг начин нали искат да отдат за този град да бъде в по-добро състояние. А относно водния цигъл е положително. Положителни са резултатите, които се постигнаха. Той още не е довършен, но поне това до тук, което е направено, загубите в момента за Добрич са паднали на 73% последната справка, която днес гледахме. Така че се даде отражение водния цикъл към... Ако направим един паралел с Бургас? Ами вижте, те самите дружества са по различен начин конструирани, защото в Бургас водата се подава от язовири. И голямата част от водата, която влиза в Бургас, тя е почти гравитачна. И разходите за електроенергия не са толкова високи, колкото в Добрич. Тук основно трябва да се наблегне на разходите да се съкратят за електроенергия, да се направят съответните изчисления, защото голяма част е още от малките селищни образования. Се подава вода, която е излишна, разходите са високи, а консумацията всъщност е малка и приходите са нищожни. Проблемът е, че се поддържа една голяма мрежа. По закон си длъжен да подадеш на всеки вода, ако има съответните необходими разрешения, но не винаги става на всяка цена. Водата е малко по-сложна, отколкото с електроенергията. Кога научихте? Когато всички казват, стока стана с водата, не стана, водата е малко по-сложна и по-трудна. Кога научихте, че сте нови изпълнителен директор на ВИК Добрич? Ами, това се реши днеска на борда на съвета на директорите, поради това, че той е упълномощен да избира друг директор, да избира нов директор. Това е в правомощите на борда и борда днеска реши да бъда аз. Изненадан ли сте? Ми, изненадан съм, да. Но
това е вариант, където по-бързо може да се реагира и човек, който все пак малко или много е запознат с това дружество, да може веднага да влезе колкото се може по-бързо в действие. Благодаря ви и желая успех. Ми пожелавам успех на всички. Нека с така добри чувства да останем към всички граждани на Добрич, на региона. Те проблемите не са от днеска, не са от вчера. Ако можем заедно да си помогнем, по-лесно да решим тези неща.